Куме, снимам го Крапо, да не каже някой, оти лажиме. Да видят, а нека на Петко пущих тази снимка тук, пред два птила назад, къде даваме. Викам, гледай бе, кумче, хубаво не е тук, викам. Он, век, старно е хубаво, не ли чамеца, масичка, вълна. Айде, Петко, на всеки да има дубинки хвърлена. Дава резултати. Таков широк. Краповски.